Здравейте, аз съм Цвети и в това видео ще ви покажа как да мием косата си правилно у дома. Затова съм подготвила моите помощници, а именно продуктите на Дори, които аз използвам в моят салон. Забелязали ли сте, че много често използваме израза "трябва да измия косата си", а всъщност ние не мием косата си, а мием скалпът си. Затова доста често използвам масажната четка на Дори, която ми помага да измия скалпа си правилно. Чрез масажните движения разнасяме шампуана много по-добре, дори сами вкъщи, точно като при фризьор. Друг мой помощник е и четката за разресване на Дори. Посредством това ергономично движение, четката ни помага да разресваме косата си без да я накъсваме в краищата. Друг мой любим продукт е течната преса за коса. С използването на много малко количество успяваме да пригладим, хидратираме и да разресим косата. Изключително икономичен и удобен продукт за разресване дори на деца. Продуктите на Дори от серията Златен еликсир са едни от най-големите ми любимци в салона. Съветвам клиентките си винаги да ги използват заедно, съответно шампуанът и грижата. Те са взаимно допълващи се, подпомагат срещу косопад, всъщност те са с минерални масла, обогатяват самия косъм и определено мога да кажа, че са ми любимци. Но отскоро имам и други любимци, а именно новата премиум серия на Дори с черен чесън, която също е изключително подхранваща, против косопад. Интересното при нея е, че тя балансира pH-то на скалпа, защото pH-то на самата коса и на скалпа е различно. Имаме нужда да подхранваме скалпа си, за да може да имаме красива и здрава коса. Шампуанът и съответно тритмента на основата на чесън, който съдържа селен. Селенът подпомага за регенерацията на самите клетки в косата. Изключително мек шампуан с нежна пяна, без сулфатен, прави измиването на косата почти като детска игра. Продуктът, за който вярвам всички сте чували, куприненият серум. Страхотен продукт с УВА, УВБ защита, термозащита, не на последно място, практичен във всяка една ситуация, ако желаете да подхраните косата си в дълбочина, да я предпазите от вредните външни влияния, като слънце, вода. Много подходящ продукт. Препоръчвам го на всичките си клиентки. Винаги го използвам в салона. Общо взето не се разделям с него. При измиването на косата, както при всичко друго, си има трикчета. Както споменах, използвам масажната четка на Дори за по-доброто разнасяне на шампуана. Много често жените си мислят, че измиването в горната част на главата е достатъчно, но не. Трябва да измиете и задна тилна, и горната част на главата си, за да може наистина да се почувства чиста самата коса. При използването на тритмент или маска, доста жени си мислят, че тя трябва да се слага от корените. Това не е вярно твърдение. Тритментите, маските, балсамите, те се разнасят по дължината, защото самата коса се храни от скалпа. Колкото е по-близо косата до скалпа, тя се храни. В първите и 2 до 3 см тя се храни от самия скалп. По дължината обаче не стигат нито хранителни вещества, нито аминокиселини, нито протеини. Точно за това използваме Дори Treatment, за да може да добавим аминокиселините и протеините по дължината на косата. Поради тази причина използваме и купринения серум, за да можем да ги запечатим и да имаме една доста по-лъскава и здрава коса. В случай, че пък имате повече време и можете да оставите определен продукт за нощ, да кажем, върху косата си, в този случай куприненият серум е страхотно решение. Всъщност той прониква в дълбочина. Когато го използвате като финиш, след като направите прическата си, просто леко за да оформите и да пригладите краищата, се използва малко количество. Но когато искате да го използвате като тип маска, по-дълбока хидратация, може да използвате по-голямо количество, 4, 5, 6 помпи, в зависимост от дължината на косата, и да го намажете доста обилно по самите дължини на косата, завръзвате го, оставяте го да престои през нощта. По този начин ще имате двойно по-дълбока хидратация на косата и въпреки, че серумът е с мазна консистенция и се измива изключително лесно, когато решите, че вече е готов. Естествените пенители при Дори позволяват да мием косата си до 2 пъти седмично, т.е. те я задържат по-хидратирана и чиста за по-дълъг период от време.
Интересното при много жени е, че те предпочитат да мият косата си ежедневно, което не е добре за тяхната коса и за техния скалп. Когато измивате косата си, работата на шампуана е леко да отвори фоликулът, за да може да проникне, да измие и да затвори след това фоликулът. При прекомерното миене на косата обаче има фоликули, които остават перманентно отворени. Това води до доста сериозен косопад и съответно той няма вариант за спиране, просто защото самата еластичност на фоликула е загубена. И нека видим сега как отговориха жените на въпроса вие как миете косата си и колко често. Здравейте хора! Намираме се на най-популярната улица в София за въпроси и отговори. Аз, Криси Дончева и моята козметика, днес ще питаме хората колко често си мият косата. Хайде да видим! Здравейте! Имаш много хубава коса. Мога ли да те питам нещо? Да. Колко често си миеш косата? 3 пъти седмично. Ето, затова има толкова хубава коса, защото я мие 3 пъти седмично, не всеки ден. Здравейте, момичета! Мога ли да ви попитам нещо? Понеже виждам, че имате много готини прически, колко често си миете косата? Ами през 2 дена. Ами през един ден. Мога ли да седна до вас? Изпита започва. Шегувам се. Идвам да ви задам един въпрос, много елементарен, свързан с козметиката, с вас, с нас, жените като цяло. Колко често си миете косата? На 2 дни. А ти? Да, на 2 дни някак. Добре, не мисля ли, че това е малко често? Не. Принципно е така, да. Защото аз принципно мисля, че е по-здравословно да се мие на 3 дена, 2 пъти седмицата горе-долу, но да, понякога е така. Надявам се съветите ми да са ви били полезни. За още такива видеа може да видите канала на моята козметика в YouTube. Ще се радвам да прочета вашите коментари, вие как миете косата си. Чао и до следващия път!